Здравей! Здравей! Welcome! Добре дошъл! Заповядай! Идвай! Как си? Добре. Супер! И аз! Добре дошъл! Да. Здравейте! Това е нашия доброволец Аньол от Испания. Здравей, Анил! Приятно ми е да се запознаем. А на теб, Анил, приятно ли ти е да се запознаеш с нас? Не мога. Добре. Добре? Окей, здравей. Здрасти. Как се казваш? Аз съм Аниел. Как си? Добре. Откъде си? Аз съм от Испания. Какъв си? Аз съм доброволец от Балкански младежки фестивал. Добре. Здравейте, приятели! Ние сме доброволци от Балкански младежки фестивал. Каним ви да дойдете в Сандански от 7 до 12 септември тази година, защото ще имаме един страшен фестивал. Hola amigos, somos los voluntarios del Balkan Youth Festival y queremos invitaros a nuestro festival que tendrá lugar del 7 al 12 de septiembre en Sandanski. Hello friends, we are volunteers from the Balkan Youth Festival and we invite you to come to Sandanski from 7 to 12 of September to be a part of this wonderful festival.